Новата методика на здравната каса за пореден път изостри недоволството на лекари и пациенти. Според представители на лечебните заведения, правилата за разплащане с болниците водят до пълен хаос в системата. Пациентите са на бариерата на болницата, лекарите са в двора на болницата, а операционните са ни празни. Това се получи през месец април. Разбира се, решението частично на някои видове заболявания, които са с много голяма обществена нетърпимост, даде известен отдих на администрацията, но трябва да ви кажа, че ежедневието ми на директор е почти изпълнено с опита да връщаме пациенти от други диагнози. Според правилата на новата методика, на болниците се оказва икономически неизгодно да лекуват пациенти, които са хронично болни, обявиха представители на частните болници. А от пациентските организации възроптаха, че се погазват конституционните им права. За нас е важно, когато стигнем и се положение, в което трябва да се лекуваме, да не се налага с куфърченцата да обикаляме болниците, да търсиме където няма лимит, за да бъдем приети. И да се молиме да се разболеем от заболяване, което няма лимит. Това е безумие в 21 век в една европейска държава. Заместник-председателят на Сдружението на частните болници доктор Дренски изрази надежда утре на Надзорния съвет на Националната здравноосигурителна каса да бъде поставен въпроса за промяна на методиката.